Колко потребители в момента ползват приложението на Амарант? В момента бройката на нашите потребители е над 160 000, като активни потребители, тъй като нашето приложение не е във всички случаи за ежедневно ползване. В много случаи е така, но и хора, които си ползват приложението, само когато наистина имат нужда от нещо случващо с техните автомобили. Активни потребители са над 100 000 всеки месец. Браво! Говорим за потребители в България. Приложението в момента работи предимно на български език и това е вашия фокус към момента, българския пазар. Правилно ли те разбирам? Да, към момента приложението работи само за територията на България. Вече има възможност да се ползва на различни езици, с оглед на това чуждестранните шофьори, влизайки в България, да могат лесно да си закупат винетки, които са им необходими за преминаване през нашата пътна мрежа. Иначе за момента приложението е насочено към българския пазар, като нашата цел, така основен фокус през идните 2-3 години е максимално бързо да тръгне нашето приложение в границите на Европейския съюз.